Ето, че започнаха любимите ни задачи по математика, а именно тези за движение. Сега, как да решаваме задачи за движение? Ами, за да може да ги решаваме, трябва да знаем формулата, по която често се решават. А именно S е равно на V по T. Сега, кое какво означава? T е време. V е скорост. И S означава път. Или съответно изминато разстояние. Сега, нека да продължим тази формула в съответно реална задача. От град А за град Б пътувал моторист със скорост 48 км в час. Един час след него по същия път тръгнал автомобил, който се движил със скорост 72 км в час. Намерете на какво разстояние от А автомобилът е настигнал моториста. Сега тази задача ще я кача като текстче, нали? Сега, какво имаме? За да решим задачата, не е баш винаги, ама почти винаги, трябва да имаме така наречената таблица с SVT. За какво представлява тя? Ами, де-факто, самата формулка. Пътя се получава като умножим скоростта по времето. И сега, основната концепция за решаването на тези задачи е да направим уравнение. Обаче пък за да имаме уравнение, трябва да имаме хикс. Така, хикса ще го сложим малко по-късно в съответно решаването, но другото основно нещо, което трябва да направим е да попълним таблицата. Сега как ще стане това? Ами значи това, което ни е казано е, че имаме моторист, който се движи, ще напишем М, който се движи със скорост 48 км в час. Ето така ще го начертам. След това, един час след него, по същия път тръгнал автомобил, който се движил със скорост 72 км в час. Ето 72 км в час. И сега, това, което съм забелязал при решаването на тези текстови задачи, е там, където има някакво условие. Какво ще рече условие? В случая е написано, че един час след него. Тоест, за времето е посочено, че час по-късно някой тръгва, някой прави нещо. Много често и съответно времето не е дадено колко всеки е пътувал. Много често в тази категория, съответно където има условия, слагаме хикса. Обаче, и тук ли да посоча хикс или да посоча нещо друго? Ако първия посоча, че е хикс, втория ще трябва да го посоча като хикс минус 1. Защо хикс минус 1? Защото те двамата тръгват. Нали, по-скоро първият тръгва. След това става така, че другия се сеща, че и той трябва да тръгне час по-късно и той пътува, лека по лека, двамата пътуват и хоп, го настига. Тоест какво се получава? Получава се така, че единия, що ме е тръгнал час по-късно, значи е пътувал един час по-малко. Затова пишем хикс минус 1. Сега, обаче пък, как да се попълним S-а? Отново от формулата. Формулата е S равна V по T. Тоест, умножаваме скоростта по времето. Скоростта в долната страна, долния ред по времето. Тук малко забравих да отбележа автомобила. И сега, това, което направих пред малко с ръцете, нали, втория може да е тръгнал по-късно, нали, този пътува и този така го настига. Но те какво разстояние са изминали? Едно и също. Значи, ако това приемем, че е пътя на единия, а това е пътя на другия, което си е така де-факто, т.е. S1 е равна S2, то 48 хикс е равна 72 по хикс минус 1. Сега се решаваме уравнението, получаваме 48 хикс е равна 72, хикс минус 72, получаваме 24 минус 24 хикс е равно минус 72, хикс е равно на 3. Значи, получава се, че 3 часа е пътувал единия, а другия 3 минус 1, 2 часа. Готови сме.